Окей. Здравейте всички! Ние сме не всички деца са Индиго. Мерси, че дойдохте. Ще започнем с една песен. Първата песен се казва Песен първа. В скоби. Мерси много. Или в скоби Мамо. Не е фаза, мамо тези книги не са фаза, мамо тази поезия не е фаза, мамо тези картини не са фаза, мамо тези групи не са фаза, мамо 420 не е фаза, мамо този тъмбур не е фаза! Искам сега всички да ми помогнат. Искам сега всички момичета да си представят следното нещо. Трябва да отидете на купон. И Георги, който си харесвате също на този купон. И преди купона ви написал смигащо лице. Вие ще се натискате с Георги, нали? Обаче точно 2 минути преди купона майка ви е казала: не можеш да отидеш. Ужас, нали? Усетихте ли гнева на момичета? Сега, момчета, искам да си представите нещо. Мастурбирате на порно с чуджета. И майка ви влиза! И вие се ядосите, защото ви натискат паузата и ви казва да си напишете маска. Няма против това, което гледате, просто ви натиска паузата. Усетихте ли гнева всички? Абе, сега искам 8 пъти всички да извикаме много силно мамо. Всички майки да ни чуят. Вие готов ли си? Марко, готов ли си? Добре, на 3. 1, 2, 3, 6, 6, 6, 6, 6, мамо! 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 Тази песен е наша нова песен и се казва Тамна Съветска. О, на Съветска!
има обаче за сега е първата романтична песен, която сме писали и тя също е нова. И може би ще е единствената, да. Пък и на всички им става любима като цяло.
Обета му си вика, че ще щупиш китарата и...